трябва да може да седнете, да легнете, да скочите, всичко. Тоест намерете удобни дрехи. Кастинга не е абитуриентски бал. Явяването в нещо, в което не можеш да седнеш, легнеш и да направиш всичко, е всъщност непрофесионално. По същия начин, нали, както явяването в сако, трябва да, ако е сако за момчета, тогава трябва да може да го махнете и отдолу да сте наистина с нещо, с което може да се раздвижите, защото нямате представа колко може да им харесате и как ще извикат основни актьори и във втората половина на деня ще правите сцена. И там да си... Извинявай се, не мога да се седна, нали, защото нови са. Нали, това е АБ професионализъм. Както за момичетата, коси, фиби, ластици, трябва да има начин да виждаме лицето. Тоест, тази прекрасна коса. Има и просто ластик, да се казва, на ръката, сигурно го... Ето, така. Това е подготвен човек. Защо? Защото е много важно да видят лицето. Не случайно ние използваме думата лицето Хикс, означавайки персоната Хикс, човекът Хикс, през лицето. 99% от информацията, която предават човешките същества едно на друго, минава през лицето. Не случайно близкия план е това, заради което се прави филмите, а не общо. Съответно, лицата ви трябва да са ясни. Момчета, бръснете се. По-добре е. Ако те искат типажност, те могат да си ви представят небръснати. Но ако човек не е бръснат, създаваме усещането за тъмния балкански субект. Сега, ако се явявате в New Image, шансът е, че точно това търсят. Но ако те се окаже, че търсят оператор в кол-център, не им давайте причина да ви кажат не. Нали, това не значи, че трябва да сте вратовръзки официално облечени, защото по причината, която казах току-що, не можете да седнете и да клепнете спокойно с тях. Но имайте едно на ум, че лицата трябва да се чисти и да се четат ясно.